Магнетизъм на автентичността и силата да бъдеш себе си. Защо някои хора влизат в стаята и всички ги усещат? Не защото са най-шумните, не защото се стараят, а защото просто са себе си. Какво означава да си автентичен? Автентичността не е поведение, не е роля. Тя е състояние на вътрешна истина, това когато не носиш маски. Да си автентичен е да се появяваш в света такъв, какъвто си, дори когато не си сигурен дали ще бъдеш приет. Защо автентичността привлича повече от всичко друго? Хората усещат истината дори подсъзнателно. В епохата на фалши филтри истинността е лукс. Автентичният човек не се стреми да впечатли, той излъчва сигурност. Точно това е магнетизмът, не играта, а присъствието. Автентичност versus перфекционизъм. Перфекционизмът създава напрежение, автентичността създава връзка. Хората не се влюбват в маската ти. Те се влюбват в твоята уязвимост, в усмивката с грешките, в погледа, който не се крие. Защо се страхуваме да сме себе си? Страх от отхвърляне, детски травми. Не бъди това, не говори така. Обществени очаквания. Но, когато започнеш да се показваш такъв, какъвто си, ще видиш който е за теб, ще те почувства, а който не е, никога не е бил. Как да развием автентичност? Самонаблюдение, кога играеш роля, кога се свиваш. Практика на уязвимостта. Позволи си да говориш истината си. Стойност отвътре, не търси валидиране отвън. Приеми тъмната си страна. Автентичността включва и светлото, и сенките. Автентичността и привличането. И в любовта, и в социалните контакти. Автентичността е онова, което оставя следа. Истинската съблазън не е изиграна. Тя е истина. И когато излъчваш аз съм себе си и това е достатъчно, светът започва да те вижда. Заключение и призив. Време е да изключиш филтрите. Да слезеш от сцената. Да се върнеш от дома. В себе си. Това е мястото, от което започва всичко истинско. А ти кога се чувстваш най-автентичен? И какво те спира да си себе си винаги? Сподели в коментарите. И нека създадем общност, където автентичността е новата привлекателност. Ако това, което чу или почувства, докосна нещо в теб, абонирай се и натисни камбанката, за да не пропускаш следващите видеа. Това не е просто съдържание. Това е път навътре, към теб самия.